При някои хора най-трудното не е спирането на самата трева, най-трудно е да видят как приятелите им изчезват, когато спрат да са част от тяхната мъгла. За тях може би ставаш скучен, но истината е, че просто не си им удобен. А ти си огледалото, което им напомня, че те са зациклили на едно място. Ако компанията ти те дърпа надолу, според мен това не е приятелски кръг, а котва, която винаги ще държи в тинята и няма да се измъкнеш от нея. Не се залъгвай, когато ти се подиграва, че си спрял. Те всъщност се страхуват от твоя прогрес и ти им напомняш, че те седат на едно място. По-лесно е да те нарекат скучен, отколкото да признаят, че са зависими. Но folk life не означава да си сам, означава да спреш да си губиш времето с хора, които те дърпат към дъното, само и единствено да не са там сами. Тези, които те карат да си по-добра версия на себе си, са много по-големи приятели от тези, които просто ти казват: батле, много е яко се пуши, защо се занимаваш с глупости. Според мен е по-добре да си сам, отколкото с приятели, които те дърпят към дъното заедно с тях.